православен календар. Третия ден на месец август честваме паметта на преподобни Исааки, Далмат и Фавст. Преподобни Исааки, Далмат и синът на Далмат, Фавст, се подвизавали в манастира, основан при император Теодосий Велики, близо до Цариград. За преподобни Исааки е разказано вече в житието му на 30 май. След неговата смърт, игумен на манастира станал монах Далмат. Той отначало бил войник на царска служба, а след това приел монашество и със сина си Фавст се поселил в манастира. Далмат така се прославил със своите подвизи на въздържание и благочестие, че самият манастир взел по негово име да се нарича Далматски. В първата половина на 5 век църквата била силно развълнувана от ареста на Несторий, който учил, че Пресветата Дева не следва да се именува Богородица, понеже тя родила не Бога, а обикновен човек, с когото само по-късно се съединило Божеството. Бил свикан Третият Вселенски събор в Ефес през 431 година. Несторий имал много приятели и привърженици, които съставили заедно с него отделен събор. Чрез лъжливо изложение на цялото дело, те измамили император Теодосий Млади, който след като подписал свалянето на Несторий, подписал и свалянето на неговите противници. Това полутържество на ереста предизвикало в Цариград силно негодование. Уважаваният от всички игумен на далматската обител, който цели 44 години не излизал от манастира, се отправил с монасите си при императора да го моли да преразгледа своето решение. Голямо множество народ окръжило двореца. Далмат всенародно прочел истинското изложение на Ефеския събор и истината възтържествувала. Фавст, синът на Далмат, също така се прославил с благочестие, но за неговия живот подробности не са запазени. По молитвите на преподобни Исааки, Далмат и Фавст, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Православен календар.